се разбийте. На здраве казвам аз за всички нас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, която вас е малавата матка. То за мене беше всичко, беше обич, беше чудо. То не бяха нежни думи, но за тебе, мило мое, не любов игра било е. Беше или не, кажи ми заразан поне. Не питай колко съм изпил, а ме слушай. Мисля, че може да опиша стилно колкото момче. Чак да го боли, когато диша, ако е бе. Анжел. Искам да броите тази нощ. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, която вас е балавата маска на този клас. Най-красивите абитуренти скъсаха оттам сироклите и всички носи сърцегласите. Напълни догоре чашите, горе чашите. До 12 искам да броите тази нощ на бала се разбийте. На те рокни, нека вие кройките. Бате коли май няма край в бройките. Доста далече тая вечер е финала. Ала бала, евала на материала. Колко толкова мили хубавици. На 17 рано е за нови. Готови ли са най-вече тарикатите? Че тая вечер май може и да платите. Дори да съмне, рано е за сънчо. Аплодисменти за хулигана кънчо. Мръси танци, пазиме дистанция. Дядо Мърцо гледа идели вакансия. Секси рок, на костюми от агресия. Така помъчени се тая фотосесия. Цяла вечеринка прави се налеща. Свърши филма родителска среща. До 12 искам да броите тази нощ на бала се разбийте. Момиче запази ми този задък ми. Назад, come on, let's go. Yes.
ще запазим и този задък миг. Ще щитна и там, навсякъде ще пипаме, няма да питам защо. Yes, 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 изпълнява, baby, que pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Назад, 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 come on, come on, come on, let's go, let's go. Yes, yes. Come on, come on, дай, върти екшън. Качвам се в колата и към морето. Натискам малко пена на времето. А до мен е секси, секси момичето. Слушаме си песни, той по дупето. Купи си балон в дискотеката. Ще си правя душата. Оставете ме да мира. Мръси се парите, шисти са ми ръцете. Спрете да ми имитирате и да ми пропитате. Като светкавица, фил, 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 фил. I just За всички абитуриенти, бъдещи студенти, ръцете горе да избухваме, чашите да чупиме, да се раздаваме, да се раздаваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Айде, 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 айде. Кралицата на вечерта, да, най-красива в класа. Да, на здраве нека да е купон. Цяла седмица, як маратон. Принца на вечерта, да, най-красивия в класа. Да, на здраве нека да е купон. Цяла седмица, як маратон. За всички абитуриенти, бъдещи студенти, взехте ли си вие матурите? За всички абитуриенти, бъдещи студенти, покажете си дипломите. Ама няма като вас. Ама няма клас като вас. Ама няма като вас. Ама няма друг клас като вас. Айде, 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 айде. Кралицата на вечерта, да, най-красива в класа. Да, на здраве нека да е купон. Цяла седмица, як маратон. Принца на вечерта, да, най-красивия в класа. Да, на здраве нека да е купон. Цяла седмица, як маратон. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Qué fue eso?
Somebody who really cares.
your personality, like a dream come true. You give me love like no other, so selfishly. Let the whole world know what you do, what you do. Easy.
това, скъпи приятели, малко по малко се приближаваме до любимия момент да изпратим подобаващо нашите прекрасни абитуриенти на град Добрич. Уважаеми дами и господа, граждани на град Добрич и гости, готови ли сте да дигаме шум и да посрещнем нашите абитуриенти да ви чуят? Предстоят много специални моменти. Любими наши приятели и гости, бъдете готови, след малко започваме. We'll be right back.
дами и господа, скъпи гости, скъпи приятели и граждани на град Добрич, бъдете готови по-малко от 10 минути. Ще посрещаме нашите прекрасни абитуриенти на България. Окуражете ги, дигнете шум, да чуем аплодисменти за нашите абитуриенти. На нашия уникален абитуриентски празник. Първата вечер на абитуриентските дефилета на Випуск 2025 ще изпратим учениците абитуриентите от финансово-стопанска гимназия Васил Левски, 12А, професионална със специалност икономист информатик, с класен ръководител госпожа Димитричка Порязова. Say God.
Силни аплодисменти финансово-стопанска гимназия Васил Левски. Аплодисменти, дами и господа! Прекрасните абитуриенти на град Добрич. Да заповядат и 12 Б, професионална със специалност оперативно счетоводство с класен ръководител госпожа Даниела Димитрова. Очакваме вашите аплодисменти за 12 В, професионална със специалност икономика и менеджмент с класен ръководител господин Светослав Томов. Очакваме да посрещнем абитуриентите от професионална гимназия по ветеринарна медицина професор доктор Георги Павлов. Да заповядат 12А, професионална със специалност ветеринарен техник с класен ръководител господин Андриан Андреев. Силни аплодисменти за класен ръководител Адриан Андреев. На червения килим град Добрич посреща и изпраща прекрасните абитуриенти. Випуск 25-та. Силни аплодисменти! Да започне всичко с тебе от начало. Нетърпимо мислим за 12 Б, професионална със специалност ветеринарен техник и професионална със специалност техник-технолог по качество на храни и напитки. Класен ръководител госпожа доктор Николина Георгиева. Прекрасно начало. Наистина как да става живота, поздравяване на всички. Следват строителниците от професионална гимназия по строителство и строителство Михаил Ломоносов. Посрещнете 12А, професионална със специалност оптически комуникационни системи и професионална със специалност програмно осигуряване. Класен ръководител госпожа инженер Галатина Стоянова. Професионална
специалност електрически превозни средства. Класен ръководител господин инженер Минко Минков. Професионална със специалност техническо предметно транспорт. Професионална със специалност фермер, производител на селскостопанска продукция. Класен ръководител госпожа Янка Йорданова. За абитуриентите от професионална гимназия по туризъм Пейо Крачолов Яворов. Очакваме да видим 12А. Професионална със специалност хотелиер, организация на хотелиерството. Класен ръководител госпожа Милена Дамянова. За 12-те професионална със специалност ресторантьор Петър. Спонсор е госпожа Идеята Търгия. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тематика, физика, история, химия. Но има едни други, по-важни дипломи. В тях трябва да са изписани и вълнението, любопитството и съчувствието към другия. Ето точно тази грамотност на сърцето, която ще ни помогне по дългия път на успеха. И не, вече никой няма да ни изпитва, никой няма да ни преподава уроци. Никой, освен живота. Истинското учение започва сега. И не, нямам предвид университетите, които ще отидем през есента. Нашите родители, учители, близки и приятели днес са тук,
за да изразят своята гордост от нашите постижения и действия. Ние сме бъдещето на град Добрич. Нека съхраним спомена за този ден, изпълнен с вълнение, и винаги, когато се обезверим или не виждаме смисъл, да го пресъздаваме в съзнанието си. Днес ние избираме посоката, в която ще поемем, но тя не винаги ще ни отведе там, където очакваме. Важно е обаче да следваме сърцето си, а не тълпата. Да мечтаем смело и безразсъдно. Знаете, казват, човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. И да, днес е различен ден, защото Добрич изпраща своите абитуриенти по червения килим на гордостта и признанието. И нека не забравяме, звездите са звезди, защото са високо. Подготвили сме ви една изненада. Всеки клас ще има възможност да пусне на воля свой балон на желанията, който получавате в момента. Подготвили сме маркери, с които всеки от вас може да напише на балона на класа най-съкровеното си желание. Не можем да гарантираме, че желанието ще се сбъдне, но можем да обещаем, че Добрич ще остане наш верен приятел за винаги. В каквато и посока да тръгнем, нека помним, че тук е нашия дом. Нека сега всички класове да напишат своите желания на балоните и когато всички са готови, по наш сигнал ще ги пуснем всички заедно в небето. Уважаеми приятели, моля нито един клас да не допуска балоните да излитат преди да сме дали сигнал. Напомняме ви да пишете балоните, пожелайте си нещо. Стискаме палците да ви се сбъдне светкавично. Пожелайте си нещо позитивно. Бъдете успешни, бъдете усмихнати, бъдете позитивни. Пожелайте нещо на ближния си, на близките си приятели, на класните си ръководители. Не пускайте балоните, изчаквайте нашия сигнал, приятели. Ние отново искаме да ви честитим прекрасното завършване на Випуск 25. Страхотни сте, един страхотен празник ви желая. Следващите няколко дни са ваши, промените за цял живот. Забавлявайте се до безкрай. Сам доверя. На кого е? Уважаеми приятели, отново напомняме, не пускайте балоните, ще го направим заедно, ще го направим по наш сигнал. Да стане готово да бъде свежо, да снимаме. Това е прекрасна публика и дошла да наблюдава своите деца, своите приятели. Уважаема публика, силни аплодисменти за най-прекрасните абитуриенти на Добрич, България! Напомняме отново да напускате балоните. Дръжте ги здраве! Готови сте, приятели? Пускаме нашите балони след 3, 2, 1, сега! Yes!
Кой казва? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Искам да вдигнете само всички класове, целия вид 25, да вдигнете най-много шум, като вид подкрепа към вашите родители и учители. Секунда, че ви подкрепят, когато паднете, че ви подкрепят, когато ставате и ще ви подкрепят, когато продължите. Защото това не очаква. Не се притеснявайте. Живота може да бъде предизвикателство, но когато ви се напомняте, ще откриете страхотни възможности. Пожелавам ви от все сърце. А сега искам да вдигнем шум за вашите родители и вашите учители. Преди да продължим, искам да ви кажа, че има специални само за вас, само за вас и за вашите близки. А сега ще ви помоля заедно, без да бързаме, да отброяваме, защото колегите трябва да получат всеки изненади за вас. Сега ще разберете това. И трябва да ви помогнем всички да стоим заедно от 1 до 12. Готови ли сте? Сме така, за 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Нека благодарим на господин Йованов, а сега, скъпи абитуриенти, позволете ми да пожелая на вас и на себе си следното: да бъдем силни, мотивирани и успешни. Никога не забравяме, че ние сме бъдещето. Пожелавам на всеки един от вас успешен старт в живота, за дълъг час, Витош 2025. А сега ви оставям пред на Калказан Brothers DJs. Само шампиони! И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Супер са, приятели! Желаваме ви само здраве, щастие, успехи, просперитет, благодарение за целия, за уважението на господин Петър, за Дани Йованов, за цялата администрация, господин Рейцев, благодарение. Благодарим всички родители, благодарим всички приятели, благодарим на вас, че избрахте нас като забрана с DJs. Айс, кой! Приказа! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Уважаеми скъпи абитуриенти, община град Долни
Добрич и всички наши приятели са се погрижили за нещо специално. В дясната страна от нас има един специален фотопът. Има 3 специални отделения за снимки, за селфита, салони, фотографии, плюс професионални фотографии от цяла България. Уважаеми аудиторенти, започваме малко по-контролната част. Колеги и приятели, посетите нашите премиера към въпросни аудиторенти, към нашия фотопът, който може да се снимате и да се задължавате заедно с нас. Още веднъж силно по